ще ви здрави. Продължаваме с другата тетка и другия войчо с Галя и Емил, който е кръстен на нея Габи, Галя. Галя, Габи. И така, от тетка Галя и войчо Емил. 100 точки от тях, бъдете живи здрави. И кючека продължава. Хайде, колеги. За тетка Галя и сега имаме специално кючека продължава. Колеги, слухайте се. И така, продължаваме. Чакайте, момчета. Къде отивате? Продължаваме тук. Вие бързате. Имена вика 100 точки от мене, 100 точки. Още 100 лева от войчето. И станаха 200 лева. 20 точки за певеца. А сега, колеги, слушайте. Един лешетарски кючек за най-стария зет, за Емо. Най-готиният лешетарски кючек. Емо, още го игра, как? Още игра. И поздрав за цялото семейство. 200 точки от тетка Камеля, Галя да кажа и войчо Емил. 200 лева от тях. Колеги, продължаваме кючека, коня вика, чочи бе. Излез ме, Йордо! Излез! Това е човека, който караше по 20 каруци дрова на ден. Емил Лешетария! Колеги, браво, бъдете живи здрави. И така, продължаваме напред. Продължаваме с първи братовчет на Габриел, с Янчо, Наташа, тяхното семейство. Това е подарък, бе! Айде! И така, от Янчо и неговото семейство, поздрави за виновника, за неговото прекрасно семейство. Поздрав също така за за всички гости. За неговата съпруга, за Наташа, за неговите момчета, за Емил, за Светослав и за принц Орлин. Бъдете живи и здрави. 200 лева от него. Бъде жив и здрав да ти се връща. Айде, Камеляне, тука. Айде, с най-готините правете кючек, колеги. Айде, момци. За Габи, за Камеляни, за Емил. И Орлин даже да дойде. И Орлин. Айде, дайте сега. Това са малките лешетарчи. И за Йоан, за принц Йоан. Колеги, Джамайка стил пусни.
Ето, обичате. От нашото враче от Янчо, като казва за най-мощните, за Абрамовице. Оркестър, колеги. И така продължаваме с Светослав и неговото семейство. С Светослав и Дафина и неговото семейство. Поздрав за виновника, за неговите родители, а най-вече за виновника за Габриел. 100 точки от Светослав и Дафина. Окей. Хайде, на мама момчето. За малкия принц, за Йоан много специално. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко има, и накрая към Бог се обърна, с молба дете да ме гърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко има, и накрая към Бог се обърна, с молба дете да ме гърна. На мама, момчето, на мама, гуснето, на тати, сичето, на баба Ганя, сърцето. На мама, момчето, на мама, гуснето, на тати, сичето, на баба принц Йоан. Оркестър, колеги. И така продължаваме от нашия брат Велизар. 100 лева от тях. Бъдете живи, здрави, да ви се връщам. Чисто от телефон. Хайде един ключек за нашия брат Велизар. Да го изиграва. Хайде.